throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Какво става, хора? Аз съм Тейто Геймър и до мен е Динги. И днес ще правим first look на WildStar. И да. Тъй, сега трябва да им долу да вземем този квест. Тъй, само за този епизод ще си направя графиките на very low. Ultra low. Защото да ни лагва. Добре, няма, това е твърде лошо. Тъй. Така ще се въведе. Тъй, yes sir. Тъй. Ето тук долу ще трябва да се бием. Бум. Аре де? Оф, аз натискам едно. И аз убихме го. Тук има други. Фак. Бой. Аз убихме още един. If it's buff. Тъй да знам. Трябва да събираме и такива. Тук има едни. И да, на тая игра мисля да почна поредица. Тъй. Това ти си е мойо. Аре де. Тъй. 39% от йетита съм убил. F. Така. Значи, ако искате да играете WildStar, ще има линк в описанието отдолу, къде да може да се изтеглите. То са на един удар. Тъй. Само 52% ли бе? Само йетита ни остават да убиваме. Още колко? Сигурно още 2-3. Убих двама наведнъж, лол. Тъй. Още малко йетита ни остават. Тъй, както виждате, тази игра е много популярна, има доста хора. То се мъчи ми открадне кила ли? Не знае ли, че ни стават? То се мой.
Тум. Тъй. 200 метра натам. Деям. Това е доста далеч. Но то тук е било пълно с йетита ли, бе? Той има такива бустове, така че единия не го взех. Идеално. Ето го. Any news for me? You got fight in you, but you gotta fight all the way to the end. Само ако... Find out what the hell's going on. Така... Така взехме някакъв чест, който си нямам никаква идея къде е, ама... Да инвестигейтнем тауъра. What the fuck? Добре, това никак не го разбирам. Follow the power cable. The fuck? Our research here has been enlightening. Yeah, buddy. Harnessing the power of Loftite crystals, this tower has created a violent storm. The sheer power unleashed has exceeded our expectations, indicating that we will reach the final stage of the project. Добре, ако някой виждате... ето го е. Power cables. It's a hot time in the frigid northern wilds. Ето го. Looking for some training? When you know more, get in touch. Добре, значи не е това. Ето тук нагоре има някакъв път. И то е тук нагоре. Вау. Collect fragments от Тесли, бе? Бе, да. Кажи ми, че е мой мулата. Да, такова трябва да се прави. Трябва да ги убивам и тея. О, фак. Трябва да убием още 3. Значи, играта е доста добра. Аз играя на слаби графики, само заради видеото. Иначе, ако играете на високи графики, много е хубава играта, просто как се играе. На мен много ми харесва. И ако искате да играете, ще има линк долу в описанието, откъде да се изтеглите.
Тъй, още един. Такъв ще ни трябва. Ако намерим. Той тук отстрани ги има. Ето го един, так му се респауна. И да, ще правя още много повече клипове на това. Тъй. Тарарам пам пам пам. Така. Бум. Даже не телепортира някъде. Damn. Отиваме в космоса. The fuck? My mother called me Aaron once. Much appreciated, friend. И да, това ще е за сега. Благодаря, че гледахте. Следващия епизод ще го кача скоро. Втория епизод. И да, както казах, мисля да правя поредица. И да, благодаря, че гледахте и ще видим следващия епизод. Довиждане.